И здравейте, здравейте хора! Аз съм Дидори. За днес не трябваше да има епизод на Clash Royale, но както сте разбрали от описанието на това видео или по-точно от заглавието му, реших да направя днес епизод, защото Legendary Chest, хора, Legendary Chest и трябваше да го отворя на камера. Няма как да се го отворя сам самичък и да кажа, падна ми се това Legendary. За първи път ще отваряме Legendary Chest днес. Надявам се ми се падне нещо хубаво, но ако не ми се падне нещо хубаво, съдба. В предния епизод случиха много хубави работи, например получих 5000 лайка на клипа, което е беби. И супер много хора ми бяха написали, че когато са ми изгледали клипа, отишли и са се отворили фри честа, им се е паднало не едно, а две легендарите. Не по едно легендар, не по две, това си го измислих, но супер много хора. Така че това означава, че който ми хареса клипа, има много голям шанс да му се падне легендари чест от фри честа. Така ми казаха хората, не знам дали е истина, пробайте да видим. Ако случайно на вас ви се е случило, готино, ако не, другия път. Anyway, да започваме с отварянето на днескашните съндъци, после да пристъпим с отварянето на Legendary чести, накрая да завършим с Crown чести, бутали. Така, първо, кой ми се пада? Gold, Furnace и Гоблини. Хора, също така съм много близо до 10, до 8 лева, още само 1000 експириенс ме трябва и ще почнем да играем супер много турнаменти и челенджи, ще правим епизоди на тях, понеже съм зарибен на такива неща от Hearthstone, има същия вид арена подобен. И ще играя супер много такива арени и на стримове и на епизоди. Сигурно ще ви е интересно. Зап, зап. Много тъп съндък. Той е Silver съндък е най-тъпя. Златен чест, дай ми нещо хубаво. Royal Giant. Barbarian Hut. Един пик да не се разсърдя. Yes, един пик. Rage, супер. Само един Rage го апгрейдим Rage. И хора, големия момент настъпи. Let's do this! Electro Wizard! Yes! Картата, която исках! Electro Wizard, помните ли който, когато си бях пожелал да нови са падни Electro Wizard? Вече наистина съм Happy Dido! Yes! Electro Wizard! Окей. Сега трябва да измислим на кой на място да сложим Electro Wizard-а. Това ме е в момента дека, който ползвам. Може би ще махна Запа. И на негово място да сложа Electro Wizard-а. Или ще махнем Rage-а. Защото много рядко го ползвам, честно ви кажа. Не толкова... Не ми помага чак толкова много. Ще сложим Electro Wizard-а. Така. И мисля да пробвам да видя с този сандукан. С този дек. Добър български. Така, да видим за какво ще става дума. Наполеон декът е супер. Това ни е клана. Четирима човека имаме място, но в момента не инвайтваме хора. Пазим се местата. Така. Започваме за днеска битките. Да видим за какво става. Също така разгледах и ачивментите, които могат да мина за бонус експириенс, най-бързо да дигна, но няма нищо. Единственото нещо беше да направя 10 победи френдли, аз го направих вчера на стрим. Anyway, let's do this! Да видим дали пък, ако си спечеля игрите, няма да стана случайно Арена 8 днес! Арена 8 звучи като нещо ново. Така, имаме балон. Имаме такъв. Пускаме сега от тая страна. Ice Wizard-а, Хойт. Така. Той е пусна Giant Ice Wizard. Аз директно мисля обаче да направя следното нещо е така. Балонче. What? Той се пусна за балонче и Hogrider. Да видя дали ще тая нещо и тук ще пуснем. И дали път? Добре. Тук ще пуснем Electro Wizard, ако? Чакай. Това не го разъм, той като кула ли? Как работи Electro Wizard-а? Не разбирам как работи Electro Wizard-а, хора. Тук ме наказаха. Няма да ме го убиш. Ще ме го убиш с този. Ама той неговото почти падна. Electro Wizard-а не се ли движи? Той като кула ли? Няма да видим. Движи се. Окей, всичко е наред. Щом Electro Wizard-а се движи. За първи път използвам картата и няма как да знам. Той допусна грешка обаче сега, защото... моята тая кула почна да стреля, аз тая няма да я чупя. Ще гледам да щупя тая, чак тогава ще ходя да щупя тая. Така ще има много по-голям шанс да... Да го... О, чай, Electro Wizard скъм пак. Electro Wizard. Потосте ли? Ще го стъмвай, а така моето момче... Обаче баям демидж ми направи на тая кула. Не очаквах толкова демидж. И сега балон ще пуснем нагоре. От тук нагоре ще пуснем един балон. Тя как ще ги справя, идея си нямам. Зап!
Стоинг! Добре, ще му щупя и тая кула. Което е доста тъжно, но аз ако му щупя тая кула... Добре, аз ще щупя тая кула. Можем път ударя! Можем път ударя! Yes! Окей, okay. От тази страна ще му щупим. Така. Тук вземе Уича да прави сплаш демидж. Този го спираме с скелета на армията. Окей. Okay. Електро Уизър да правим. 40 секунди, хора. 40 секунди. 30 секунди. Мисля да пусна балон. Мисля да пусна и Хог Райдър. Мисля да пусна и... Ооо, много добре дойде! И да пуснем! Дали ще спечелим? Ще спечеля 100%. Ще спечеля 100%, хора. Yes! Спечелихме първата време за следващата битка. Време за следващата битка, драги дами и господа. Разцепихме го, видяхте как направихме обрата на съдбата. Нека му донетне малко от тези, защото имам супер много карти. Има ли други за донет? Донетвам абсолютно всичко, защото искам да дигна експириенса, искам да правя арени. Имам тук и за апгрейди, нямам злато обаче, което е тъжно. Електро Уизър да се справя много добре. Първата игра. Направихме обрата на съдбата отново. Играем също Кен Бро. Anyway. Значи трябва да поема рискове, да знаем кога ще трябва да атакуваме и кога не трябва да атакуваме. Предната игра, точно това прецених риска и видях, че той няма как да ме спре. Сега то се много лоши да го пусна тук. Но той докато стигне, аз мога да пусна... Е така. Мога да направя следното. И тук да пусна Electro Wizard. И да пусна и Ice Wizard, за да спрем този голем. И почти му щупих базата. Не знам как да ви го обясня, но за сега много добре. Да, това ще го щупя. Окей. Okay. От тази страна директно пускам и ай, още един Уизард. Че този той много пиве. Те ще ги стъннем. Штоинг. Лошо. Те с много демидж правят. Скелетон арми директно и аз. Контра на неговата скелетон арми. Тук имам зап, ще да е добре, но нямам записка, пих си го. Що правят толкова много демидж тези неговите скелети? А, той, неговите малките големи май като ми ги уби и гърмят. Окей, okay. Едно на едно, всичко е наред. Всичко е наред, събираме пак материал. Пусна пак такъв голем. Аз ще направя така да видим. Дали ще може да се спре. Да не стане обаче пак същата грешка с този белия. Да го забавя от сега. И ще сложа Witch този път да дефендва. Не знам той да... А, добре, директно по базата би. Това е супер. Това не е добре. Това не е никак добре. Това абсолютно не е никак добре. Но не, всичко е наред, всичко е наред, всичко е наред. Чакаме го сега. Оп, супер. Балон. Уизард. И в атака момчета. И Айс Уизард. Няколко удара. Няколко удара. Още удар, моето момче. Още удар, още удар. Да, сега дека на 7-ма арена работи чудесно. Който е между 6-та и 7-ма арена. Който е между 6-та и... Опа, златен чест, yes. Който е между 6-та и 7-ма арена, това е с много силен дек. Скелетон арми, зап, уизард, уич, айс уизард, хок, род хок и така е, хок, да, хок райдър, всеки път му бъркаемето, електро уизард и балон, виждате работи много добре, много добре работи, чая да донейтваме карти докато можем, трябва ни експириенс, приятели, трябва ни експириенс, трябва да снайпваме всеки един донейт, така, следваща битка. Играем също Тутункулер, от клана Тутункулер, а човек се казва Фаркан. Добре, Фаркан е успех, приятелю. 9 лео, аз съм 7 лео. Няма проблем, моето момче. Штоинг. Някой ме наблюдава в момента. Пускаме Хог Райдър директно с където на арми. Той от тази страна пуска, аз пускам Електро Уизард, за да ги стъмвам тези двамата. Да видим дали ще ми направят много демидж. Бая демидж правят тея, не ги знам какви са. Тея правят мега много демидж, със сигурност. Това е тая карта, момчета. Тея ма пръснаха, така да се каже. Тия елитните барбериани ли са бъд... Тос много добре го изигра, е. Тос много добре го изигра с тия елитни барбериани. Тая ще загубим. Не знам дали бяха елитни барбериани, май такива бяха. Трябва да ги тествам.
Ма не знам на кой на място да ги сложа. Правят мега много демидж. Вау! Един път удари, брат. Един път. Жалка история. Той е фриз. На този комбото му много силно с тия карти. От тая страна Witch. И един Ice Wizard. И един Electro Wizard. Правят мега много демидж. Окей, и сега Hog Rider. Не. А е, тост много яко комбо прави. Бой по този. А така, тук тост много, много фелна. Тост много фелна. Само момента за Hog Rider и аз да пусна. Една кула, ако му щупеш, съм доволен, by the way. Макар че тост, ако пусна пак фейс, ай. Вижки с тия, абе. Защо? Има чувство, защо сме повече от 8 карти в дека си, е. Май обаче няма почти нищо за въздух. Единственото за въздух, което има е... фриза. И тако снима, же! Как е честно това, е? Как е честно тая игра, е, братлета? Ако мога да се пробвам за равен, не съм сигурен, че успея. Бъй, те са му 10 лева минени тия хора. Те са му 10 лева минени тия. Те са му 10 лева минени тия. Не съм от 10 лева минени тия хора. Така от тази страна е рок. Абе, стига ги пускат такива, бе! Много дразни, бе! Удари няколко пъти, бро! Още път удари! Окей, равен ако направиш една якото нещо. Равен, равен, равен хора. Равен, равен, една корона и не губя. Супер, електрозър да спира. Наравен съм съгласен. Не загубихме купи. Йес! Успяхме да откраднем... О, Sudden Dead, бе! Чакай! Не е равен, бе! Sudden Dead играеме! Обърках се! Sudden Dead играеме! Sudden Dead! Давай, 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 давай! Всичко в атака! Опа, те са лошите. Те са лошите, те са лошите. Те са лошите, ако си мисля, че няма да ги запна. Чупете ги, бе! Забравих, че е Sudden Dead. Не, бе! Абе, вижте как фелнах. Забравих, че има Sudden Dead. Мислех, че свършва. Ей, този тук ми открадна... Мой хаз да го победя. Трябваше само да изчакам. Има ли някой да иска карти? Ще те където изгледат, братунка. Кога ма на душките вече, че имам електровизор, бе? Next game, next game. Е, беше 9 лева, аз съм 7. Какво направим, хора? Какво направим? Sometimes win, sometimes lose, както казва батко видицата. Така. Две легендарни карти, Electro Wizard, бе, хора. Electro Wizard. Супер щастлив съм с този Electro Wizard. Така, той обаче е слабичък. А той прави демидж като... И като такова. Той прави демидж като влезе на борда, ясно. Прави демидж като влезе на борда. Разбирам. Е, такова лоша работа. Тук ще ми трябва... Witch да ги спре тия... Такова и после балон някакъв да играем. Ай, то си има огън, бе. Тая огънна топка много демидж прави. Аз да я взема мезотоза, по огънна топка ли да сложа... Директно... В атака балона. Малко ще ми направи демидж. Не знам дали ще мога да... Дали има антибалон някакъв. Добре, това е малко като антибалон. Но един път балона ще удари сигурно се. Дали ще удари втори път, сега ще разберем. Няма да удари втори път. Окей. Wizard. Фак! Пак майнер ли пусна? Трябваше тук върху тях да ги пускаме. Забравяме, забравям, че то трябва да го пускам върху тях, бе. Окей, окей, окей. Тук ще имаме проблем със сигурност. Мисля, че тая кула този път ще я счупя. Обаче... На каква... На какви разноски ще я счупя? Ожен път! А така. Сега, ако са... Много пуснал му с оръжието сега, ако се пазим само, да видим дали от другата страна има шанс да пробия или не. А хората как разберат на какви карти? А, там като дадат на профила. Спрете ги! Спрете го тос! Без да удря! Ей, той ми щупи кулата, ле! Сега от другата страна трябва да атакувам.
От другата страна, добре. О, то си ще го убия за фри. Директно от другата страна. Бързо, брат. Хограйдър. О, един път удари, бе. О, един път удари. Много добре, много добре, много добре се получи. Тук се получи чудесно. Балон. Балона трябва да го спрем. Добре, че тези не ми убива това. Добре, един път. Не, оцелей, оцелей. Окей, оцеля. И сега балонче. Тези ги стъмваме директно. Напред, напред, още малко, още малко. Малко демидж, yes. Yes, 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 всичко е наред, хора. Не се притеснявайте, играта е наша. Къв си ти, бе, брат? Я се успокой, моето момче. Има продължения, има продължения. А балона идва в продълженията, брат. Балона идва в продълженията, как се казва. Стън! Давай, балон! Давай, моето момче, балонски! Балонския ще победи отново! Yes! Добре, окей, супер, чудесно. Пак победихме. Колко купи съм? Аз съм на... На... Две победи от... Две победи от това съм. Две победи съм. Айде, дайте, още една корона ми трябва. Вай, има шанс. Има шанс да станем Арена 8 на клип. Има шанс да станем Арена 8 на клип, драги дами, приятели, господа и всички хора, които гледате този епизод. Надявам се ви е интересно. На мен сигурно сме интересно да играе тази игра всеки ден. Всеки ден играе. Много яка играта. Честно ви кажа, не знаех. Ако знаеш, че е толкова яка играта, по-рано ще да играе. Така. Този директно пуска лок от тази страна. Не го знам. Какви са те тактики, но... Аз ще направя това. О, Електроизърт. Ще ма шокне тук. Много неприятно. Много неприятно. Много неприятно просто. Сега виждам, че е неприятно. Сега и аз трябва да пускам Електровизърт. Чайте за това да гръна тука. Бунк. Окей. Лок ще пуснеш, той ще удари. Е, бомбата ще му стигне. Бомбата ще му стигне за това. Окей, аз ще пусна един хок. Да видя дали хока ще направи някаква щета. Възможно е да направи. Много малко. Той Електровизърт е много силна карта обаче. Наистина е много силна карта. Много съм щастлив, че ми се падна точно това Легендари. Обаче гледам, че скелетите е доста слабичък. Мисля, че Айсузър да вече не е толкова готен. Но все още мисля, че е възможно да... Ай, пусни лок сега тук. Опа, кой се обърка? Те се бият по въздуха, брат. Те се бият по въздух, моето момче, нали знаеш? Може ли път удари? Не, няма да разбър. Сега ще трябва да играе Електроизърт. Бунк, да го спрем. Така. 800. Той може да направи щита доста. Бъй, той прави по 200 на кулата! Той прави по 200 на кулата! Аз не знаех, че тази карта прави по 200 на кулата! Уоу, Електроизър да е мега опи, хора. Така, два... Една минута остава. Промяна в плана. Директна промяна в плана. Нагоре. Бързо. И от тази страна. Един път удари, брат. Добре. Всичко е наред, момчета, няма се притеснявайте. От тази страна. От това има проби. Но аз имам Електрос. Имам армия! Имам зап! Съгъндят! Воу! Чакай! Какво стана тук? Ще падна! Пак оверекстендах! Няма значение! Днеска беше много хубав епизод! Със сигурност съм щастлив от днескашния епизод! Надявам се на вас ви е било забавен! Забавно! Или там каквото и да е било! 2222 купи имаме, мисля да спра до тук. Отваряме краун честа. Видаме какво ще се падне. Пари, злато, такива, каньонки, миньонки.
и валкирийки. Добре, хора, това беше за този епизод. Надявам се ви е харесало. Пожелавам ви успех, ако отваряте ви Legendary Chest днес. Който ми хареса епизода, ще му се падне Legendary от Free Chest, не забравяйте. И до следващия път, чао-чао, хора!